в интервюто, което направихме преди известно време, вие ми разказахте за една друга операция, която беше много интересна. Тя ще ви кажа точно, вие си спомните, но все пак, за Димитър от Кривополе. Да. Това не мога да забравя, защото то беше сюжет за цяла драма. Не за малък разказ, а за цяла драма. Става въпрос за един сравнително млад човек, който в резултат на урогенитална туберкулоза беше развил микроцистис. Микроцистис е състояние на трайно свиване на пикочния мехур и побира не повече от 50 мл. Представете си с такъв резервуар колко често човек уринира. През 10-15 минути. И аз бях ходил вече на специализацията едната в Лил, след което ходих в Питие Салтотие в Париж, но водих пациентка и използвах да вляза в урологите и видях една интересна операция с сегмент от тънко черво. Само ще операцията се нарича Хаутман. Аз реших да я модифицирам и реших да направя нов мехур, като използвам само остатъка от другия, към който да фиксирам този купол, създаден от червото. И естествено прави се за първи път. Пациента ляга на масата, анестезиолога отива и преди да го приспи, казва: ти знаеш ли какво си решил да се подлагаш на тази операция, може и да не живееш така. Човек каза: аз по-добре да умирам, отколкото да живея така с този проблем. 30 пъти на денонощие става да умираш повече. Няма сън, няма спокойствие. Почва операцията, разбира се, за сегмента черво ми помогна сегашната професор Димитрова, шефка на първа хирургия. Изолирахме сегмента, оформих купола, всичко добре. И първият проблем след операцията почна да кърви пациента. Кърви до такава степен вече, че трябва да се реализира, а и няма кръв. Se наложи ние да кръводаряваме. Слава Богу, аз бях същата кръвна група, каквато и пациента. Ревизирахме го, каза се едно малко съдче, там от месото, където сме препарирали, просто изпуска лигатурата. Има ги тези неща, съжаление. И в най-реномираната клиника в света, каквато е Мейо Клиник, тя е верига от хирургически болници, Мейо Клиник има 4% запазени усложнения. Там всичко е на ниво. И апаратура, и техника, и персонал. Да говоря, че работят едни от най-големите хирурзи в света. Но го има 4%. Те са на ниво и го изнасят официално. Спасехме човека, всичко добре. След това как се развива пикочния мехур. Аз от желание да се презастраховам съм сложил по-голямо черво, по-дълго и се получи вместо 500-600 мл обемна мехура 1300. Но, слава Богу, пациента живее, това се случва 1991 година, а сега сме 2013, всяка година по някакъв или друг начин той идва да ме приветства. И много интересно беше, и тогава почна журналистиката да се роди навсякъде, такива екзотични случаи да докладва и ме се интервюира една журналистка, която преди това обаче намерила пациента. Какъв начин, не знам. И казва, той ми поиска една снимка твоя. Казва, какво? Искал да се сложи до икона. Аз бях канонизиран още 1993 година.